Това е обувката ми и с нея стартира днешния плейофен матч от лигата за най-добрите от най-добрите. В момента гледате на компютър, се излъчвам пряко по всички канали. CNN, Евроспорт, Алабала. Тазманийския дявол на вашите екрани, една топка от Косми, невероятния, мощен, отблъскващ таз. В другия ъгъл е претендента за титлата. Претендента за титлата, едно момче на вид черничко, не знам откъде, пушещо цигара. Това не е много типично за бойците. Монголски тантар, казах, че е, или тангар, не знам, но матчът ще започва. Ladies and gentlemen, please welcome to the biggest event in Europe, the final match. Ето, нека да видим, това може би е някакъв странен мамарски обичай или тангарски. Матчът започва. Аз мисля, че Таз ще го смачка. Таз подскача леко. О, на нас е удар. О, за малко. Може би ще е нокаутиран тантарския предавател. О, играем много напреднато, дами и господа. Може би виждате, че и... О, по гласа ми се усеща голямото напрежение, което изпитваме ние и всички, разбира. И удар, лоу-кик, Маваши Гери, не, Таз е в незавидна ситуация. Таз, атакувай, Таз, публиката вика, Таз. Значи съм го фъгъла, смачкай го докато му е време, смачкай го, не му давай шанс. Ladies and gentlemen, трябва и да пушаме от време на време. Много са килограмите на Таз в ануса. В ануса си той носи голям капацитет от килограми. Ето, дали ще продължи матча? О, може би допинг, може и не знам какво взимат там участниците. Изморени сме, отекчени сме, нищо не се случва. Дали ще видим поне един красив фулър, може би завършващ в този матч. Таз се предава, не можем да повярваме, Таз се предава. Таз, защо така Таз? Какъв състезател беше, какъв не беше. Казват някой, че е контузен, някой, че не може да бъдем сигурни и категорични в това твърдение, но това е едно голямо, не знам как да се изразя за всички представители на... Но матч продължава и... Цък, оплашене, Таз, оплашене, лечи си му още, трътката му е нараснала, зърното му се е отвоило млекодайно, не знам, не може с тези килограми, може само така да притиска съперника на нищо по-друго. Един неразплоден мерес е той за мен една трътната трътка. Това е състезател, това е някакъв цирк и този цирк мисля, че трябва да продължи. Да, той свършва. Няма да ви правим повече свидетелстви. За вас предаде мистер Кръстев от Reuters и зачуване. Да. Goodbye.